Започва. Здравейте от мен, Кузман Илиев. Здравейте от мен, Владимир Сиркаров. Първият ни гост, Красимир Каракачанов, вице-премиер по сигурността и министър на отбраната, е вече при нас. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Днес се проведе съвет по сигурността към Министерски съвет във връзка с напрежението в Сирия. Както знаем, Турция предприе операция Извор на мира, колкото и може би странно да звучи наименованието, в северна Сирия. Това породи доста сериозно напрежение в международните среди и, разбира се, България свързана с евентуални нови проблеми, свързани с потоци на бежанци. Господин Каракачанов, кажете какви са основните изводи от този съвет, рисковете и ще поговорим, разбира се, за мерките, които ще се предприемат. Първо, към настоящия момент непосредствено опасност за България няма. Ако погледнете картата, ще видите, че по протежението на цялата турско-сирийска граница, т.е. около 400 км, турците настъпват, за да вземат обявената от тях 30-километрова зона, в която искат да настанят емигрантите, които са на тяхна територия. Т.е. няма как при настъплението на турската армия в тази 30-километрова зона, кюрдите, които бягат от там, да се насочат през турската армия на турска територия и към България. Естествена стена пред тях. Точно така. В момента местните кюрди, които напускат населените места, в които живеят, те се насочват на две посоки. Едната посока е във вътрешността на Сирия или в контролираните от тях други територии и тези, които са по-близо до иракската граница, към Ирак. Това са двете направления, в които се движат нелегалните, т.е. които се движат бежанците, кюрди, които отстъпват от турското настъпление. Знаете, за кюрдите, за бежанците, простете, по-скоро господин Ердоган да не се ядоса да пусне онези 3,6 милиона, които вече са от другата страна на армия. Това е, нали, вие ме попитате за непосредствената опасност. Има две опасности други. Първата е това, което вие казахте, господин Ердоган, да не пусна тези около 3 милиона, които са на негова територия. Мисля, че няма да го направи, няма интерес да го направи. Той има интерес и ги използва като разменна монета, за да получава още пари от Европейския съюз. Още в първото си изказване заплаха, което той се провикна, Европейския съюз, помните го, той каза, дали сте ми 6 милиарда, а аз съм похарчил 32 милиарда евро. Тоест, те са, как да кажа, разменна монета за получаване на средства. Да не вземе обаче той... Европейския съюз сега да се заяде, няма... и Ердоган е доста непредсказуем да почне по-малко да ги пуска, не 3 милиона. Виждате вчера, че доста мекичко се отнася Европейския съюз. Другото, което е, той няма да рискува да се компрометира тотално. За него е изключително важно как ще реагира и с какви действия ще реагира Европейския съюз прямо Турция евентуално заради влизането му в Сирия, в тази 30-километрова зона. Така че той няма интерес да ги пуска, но ще плаши с тях. Има един друг голям проблем обаче. Друг голям проблем и той е реалният проблем като цяло. На територията на кюрдите, тази територия, която е горе-долу 20, може би над 20% от територията на Сирия, има изградени лагери и кюрдите там са затворили джихадисти и други ислямски радикали, заедно с семействата им. По някои данни са повече от 150 000 човека. Със семействата. В един от лагерите само са към 90-100 000. Другите лагери са 10, 15, по 20 000 човека. Минимум е 150 000. Въпросът е какво става с тези хора? Според вас тези хора, става? Тези хора, два варианта има. Единият вариант е все пак те да бъдат удържани, защото вече има няколко опита да пробиват охраната и да бягат. Другият вариант е да бъдат пуснати умишлено от кюрдите или когато кюрдите изостават тези райони, те свободно да си напуснат. Това, от тук пак има няколко сценария. Един е сценарий, тези хора, една част да се напишат бежанци, така да се каже, и оттам да преминат, след като се укроти ситуацията, тази 30-километрова турска зона, от Турция да тръгнат към Европа. Другият вариант е тези радикални бойци, да се насочат към вътрешността на Сирия или в други райони и там да започнат нови сблъсъци между тях и сирийската власт. Ще се върнем отново към бежанския казус, но интересно ми е вашето мнение, свързано с създалата се ситуация. Изненада ли ви реакцията и действията на Турция? Също така и сякаш според мнозина предателството на Доналд Тръмп и Съединените американски щати към кюрдите, за да се стигне до тази ситуация? Действията на Турция не ме изненадаха, защото Турция има една основна цел – да предотврати създаването на кюрдска държава.
И тъй като при разпадането на Ирак се образува подобна кюрдска автономия, което е с над 5 милиона население, там има изключително много природни богатства, петрол, тази кюрдска автономия на територията на Ирак, която всъщност почти не комуникира с централната власт в Багдад, на практика де-факто се оформя като държава. Ако в съседна Сирия се оформи подобно образование, то третата стъпка е турски Кюрдистан. Турция има един огромен страх, а то е ескалиране на кюрдите на турска територия. Имайте предвид, че те са между 15 и 20 милиона. Може към това да прибавим, разбира се. 15 милиона компактно в тези райони, в които живеят, и още 3, 4, 5 милиона, които са в големите градове. И исторически претенции на Турция към тази територия от Първа световна война. Претенции са претенции, но те имат страх да не се създаде кюрска прецедент. Господин Каракачанов, нещо важно. И това ще стане страшно за тяхната национална сигурност. Изречение от господин премиера днес. Много любопитно, че Турция, и Ердоган между другото го каза същото, може да поиска да се активира член 5, който означава защита нейна от страните, другите членки на НАТО. Не може да поиска, защото Турция не е нападната. Тя твърди, че е нападната от терористи в южната си част. Тя по тая логика и Германия, и Франция, и други европейски държави бяха нападани от терористи. Помните атентатите в Париж, Брюксел, опитите за атентати в Германия и така нататък. Това не е сериозен аргумент. За да може поискаш... да значи разцепление в НАТО, обаче. Турците да кажат, ние ви искаме защитата, вие всички останали се дърпате. Ето явно НАТО не работи. За да поискаш подобно нещо, трябва да имаш необходимите аргументи. Всъщност, Турция започна настъплението в Сирия, не обратното. Макар че конфликта и престрелки, и сблъсъци между кюрските сили и турската армия имаше. Има и нападения от страна на кюрските отряди на турска територия в момента. Но трудно можеш да се позовеш на член 5, защото нямаш държавноправен юридически субект, който да извършва тази агресия. Тоест нямаш държавата, която да е нападнала Турция. А и трудно може да се докаже, че това е просто за нападение. Така че може да се поиска от чисто пропаганда. Да, чисто политически да го отиграе Ердоган. Да. И той ще го отиграе. От гледна точка ще го направи според вас. Така ми се струва. Видяхме позицията на премиера Борисов, свързана с това, че не приема подобни действия от страна на Турция. В същия момент вие споделихте в неделя, ако не ме лъжи паметта, че не трябва да сме проактивни от гледна точка на санкции, на подобни действия. Какво обаче трябва да правим, ако Ердоган продължи, което най-вероятно ще се случи? Няма какво да си кривим душата. Сигурно учудва, че аз го казвам, като човек, който най-много критикува политиката на Турция. Но в конкретния случай става въпрос за едни големи икономически интереси. Защото самото нашествие на нелегалните емигранти на европейска територия стана поради факта, че някои европейски политици преди 4-5 години доста безотговорно гледаха на този въпрос. Всъщност, някои европейски държави, вие сега се шегувахте с наименуването, как беше, гълъб на мира ли беше? Извор. Извор на мира. Нали си спомняте, имаше една арабска пролет. След тази арабска пролет, в която бяха свалени режимите на Кадафи, беше направен опит да бъде свален по-късно режима на Асад. Всъщност, в Близки изток дойде полярната зима. И това е основният проблем с нелегалната имиграция и радикалния ислям. Но тук става въпрос за други интереси. Някои европейски държавни глави и лидери поканиха тези хора в Европа. И те се юрнаха към Европа. Сега Европейския съюз дава доста пари. В един момент става въпрос, точно така. В един момент става въпрос за интереси. Повярвайте ми, казвам го като историк, откакто свят светува, морала е само паравана, зад който се крият великите сили. Всичко е интерес. Да се върнем на темата за бежанците. И вие, понеже ме попитахте как се коментира Тръмп, ами, вижте къде друга да има интереси в тази посока. Защото действията са едни, думите са съвсем различни. За Съединените щати е много по-важно, най-вероятно, да се свали напрежението около Кипър, защото става просто за огромни ресурси от газ, които газови ресурси до голяма степен, ако бъдат оползотворени, те са блокирани в момента заради гръцко-турския спор до голяма степен ще реши американската идея за
избягване на руската газова и енергийна зависимост. Господин Каракачанов, връщам ви обаче на темата много са за игрите. Въобще не става просто за... Много сложна геополитическа игра и се радваме, че толкова честно признавате, че тя е такава. Само че днес лидера на опозицията на БСП, госпожа Нинова, каза, няма мигрантска опасност, това се използва преди изборите. Като господин Борисов в светлината на плашене на населението. Мисля, че точно обратното. Има ли такава? Той каза, какво ще стане, ако 200 000 човека влязат в Странджа? Какво се случва, ако наистина се случи нещо такова? Има само, как реагирате Само, че той го каза в друг контекст. Към момента аз го казвам, а и самия министър-председател Борисов го казва, непосредствена заплаха няма. Ние наблюдаваме ситуацията и на турска територия, т.е. района на Европейска Турция, района на Одрин, че и по-навътре. Районите в Гърция, в които има компактни маси в лагери, няма движение и към момента няма непосредствена опасност. Никой не е казал, че има непосредствена опасност утре. Но вие самия казахте, че и сте прав, че при един дълготраен конфликт в Сирия и ако се реши да се използва емигрантската вълна като инструмент в голямата световна политика, опасността е реална. Непосредствено в момента опасност няма. Непосредствено няма, но готови сме за премиера. Премиера Борисов го каза в друг смисъл. Какво ще стане, ако дойдат 200 000 души? Да. Нито аз, нито Каракачанов ще разпоредим да се стреля. Да, и какво правим? Ами видно ли, преди малко гледахте репортажа за Барселона. Да, когато едни хора се опитват да нарушават обществения ред в собствената си държава, те са граждани на тази държава, полицията не се церемони, използва сълзотворен газ, използва други средства, които не са огнестрелно оръжие и не убиват, това може да направим и ние. А между може ли да, в смисъл, това ли ще се направи? Има ли не, план армията, за... Армията не разполага с подобни инструменти, нямаме такова въоръжение. Армията може да подпомага гранична полиция и органите на МВР за охрана на границата. Защото веднага ще се повдигне въпроса, че тези хора, които, както и вие казахте, се ползват за размен на монета, те в крайна сметка не са виновни за действията или така е, само че няма да сме, и нашите деца няма да са виновни, ако на наша територия се настанят няколко стотин хиляди души и ние отново като по-малка държава бъдем жертва на големите, на интересите на големите държави. Това не трябва да се допуска. Тоест, как да си го представим? В Странджа тичат полицаите с сълзотворен газ. Не, каква е ситуация? Защото 200 000 човека, дори само... Първо, 200 000 човека няма как да минат от едно место. Второ, абсолютно са окомплектовани заградителните съоръжения. Включително с сензори, видеонаблюдение в далечина. Още като тръгнат, как си представяте 200 000 души да тръгнат, примерно, от района на Одрин, да стигнат някъде по нашата граница и да не бъдат забелязани. А и кое е това место на нашата граница, освен КПП-то, на което те може да се струпат? А няма как да стане незабелязано. Не е възможно, но не се стига до такова струпване на хора. Помните, че имаше подобни сблъсъци на македоно-гръцката граница. И тогава и гръцката полиция, и македонската полиция използваха водни струи, сълзотворен газ и всички други средства, които са за разпръскване на демонстрации. Да не ставаме арогантни от трагедията на хората, но чисто политически, понеже всяка една ситуация и възможност, от това, че Volkswagen се отдръпва от Турция и казва не, докато се нарушават правата, там няма да се строи завод, възможност ли е за нас сега пак? Вижте, аз не мисля, че ние трябва да се възползваме. Да, възможностите се увеличават. Ние трябва да се възползваме. Нещо, което между другото се знаеше, че Турците първо ще има проблеми с Европейския съюз. Ало, по принцип, и отпреди се знаеше, че Volkswagen си гони икономически сега... интерес. И целият този, цялото това разиграване между България, Румъния, Сърбия и Турция беше с идеята да се така... По-добра цена. Да се принуди Турция да даде по-добри условия. Тъй като те гонят големия пазар на Турция, 80 милионен пазар, а и пазар извън териториите на Турция. Разбира се, това, което те се готвиха да направят, беше малко ли много в нарушение на европейските правила, защото това означава те да получат държавна помощ от страна на Турция. Нещо, което нас биха ни санкционирали и всяка друга европейска държава. Но, нали ви казах, няма морал, всичко е интерес. Буквално на финалната права сме на разговор, за не губим и вашето време, при евентуален сблъсък, физически сблъсък в бой между господин Джамбаски и господин Сидеров, вие на кого залагате? Защото такива сме кори и вече... Ще има ли дъгъв бой? Не знам. Господин Джамбаски каза, че по-възрастни хора не бил. Господин Сидоров го кани постоянно. Еми, ние сме любители на свободните боеве, затова се интересувам. Вижте, сега, ако някой смята, че политиката трябва да се и една предизборна кампания трябва да се превръща в свободен бой без правила, си е за негова сметка. Но аз мисля, че господин Джамбаски не може да пие толкова, за да се съгласи на подобен двубой. Единството, което може да направи...
е да се съгласи да думкат на барабанчета. Там той е много слаб барабанчетата, но съм сигурен, че ще бъдат на равно с господин Сидоров, защото и той не го разбира. Завършихме този спорт. Хумористично, господин Кризис, пресмирка на Качалов. Хумористично, да. Това беше тази част на предаването, да видим какво става до края.